особено да припомня, че само след броени минути започва върховната церемония на награждаване и закриване на турнира на всички приятели, които виждам, че вече сте тук при нас. Спортен комплекс Ангел Кънчев, да благодарим на нашите любезни домакини, около Трявна, да благодарим на кмета на община Трявна, господин Денчо Трявна. Преди старта на официалната церемония и официално награждаване на отборите, още няколко минутки и стартираме, уважаеми дами и господа. Много се радвам, че си прочитание. Преди да стартира официалната церемония по награждаването, деветото издание на детския футболен турнир Трявна Къп 2025. Още няколко минутки и започваме. Sebi! Тази песен е сътворена от българи в лицето на DJ Тео, моя милостта и Джорджо и двете страхотни момичета Рая и Дарена от Варна, посветена на Европейското първенство по плажен хандбал в България, където бяхме домакини миналата година. Може да откриете в YouTube и интернет, да си послушате. Така че ви благодаря. Искам да чуя вашите аплодисменти на всички родители, наши гости и приятели. Много силни аплодисменти за тези подбори в деветото издание на Трявна Къп, родените през 2013 година футбол 9. Още веднъж да приветстваме 7. Да приветстваме и да поздравиме, да благодариме на община Трявна в лицето на кмета господин Денчо Минев. Виждам, че зам кмета на община Трявна Жасмина Лазарова, госпожа Лазарова вече при нас и сме готови. Искаме много силни аплодисменти за Илко Станчев, главният организатор, който за 9 година ни събира в Трявна на този голям празник. Чест и почитание, господин Станчев. Илко Станчев, тези аплодисменти са за вас. Още момчета, още! Това е прегръдката, признанието, любовта към футбола, към спорта и към тази магия, която всички ние се събрахме през тези дни в КИД на Трявна. Нашето дигитално око запечатва всеки един кадър и вече сме готови. Ето го и това лице, легендарният футболен съдия Пламен Хаджийски Хаджи, мой голям приятел. Аплодисменти за него. Днес секретар на Зонен съвет при ППС Варна. Готови ли сме, мистер Хаджи, да спазя протокола, само да поздравя само медиците на Трявна и да направим аплодисменти за госпожа Съдията вали свирката, свири бива червен картон. Ждел, едно ферпле тържествуваше най-хубавото и най-важното. Звезден Бургас. Звезден Бургас. Наградата връчва легендарния вратар и организатор, главен организатор на турнира господин Илко Станчев. Аплодисменти. В тази гарнитура голмайстор при футбол 7 2016 година е Калоян Николов от Олимпия София. Сомардер, Калояне. Аплодисменти. Наградата връчва госпожа Жасмина Лазарова, за кмет на община Трявна.
на къп са Радо Ребеша и Разван Благо. Браво, Разван! Радо Ребеша, нека двамата вратари да заповядат при нас. Янче Молдова, да мога биг аплаус Молдова. Very best one. Най-добри вратари. В тази гарнитура при 2015 година футбол 7-9-то издание на детския турнир Трявна къп 2025. Голмайстор на турнира е Анел Речеп от Звезденбург, Шамар 19. Бургас. Най-добър голмайстор Анел Речеп от Звезденбург. Браво! MVP, най-полезен играч, уважаеми дами и господа, е Георги Братоев от Звезденбург. Уважаеми дами и господа, този Георги Братоев, както си мислех, доста пораснал. На трето място е отборът на Раду Ребежа от Молдова с треньор Лидио Гозов. Заповядайте, момчета, Молдова. Заповядайте, нека да заповядай треньора Лидио Гозов from Молдова. Фека Раду Ребежа from Молдова. Искам да чуя вашите аплодисменти. Трето място за отбора на Молдова, нашите гости от Молдова. Господин Костачев, организатор, заедно с сам кмета госпожа Жасмина Лазарова на община Трявна, връчват тази купа. Все в порядке. Браво. Красненько. Спасибо большое. Аплодисменти. На второ място в 9-то издание на детския футболен турнир